Здравейте! Това е четвърта част на предаването Документите. С мен Антон Тодоров. Телевизията е Европа. Само да кажа на десетките меседжи, които получих, имейли, буквално тук последните минути, задават ми въпроси. Изпишете пак имейла, колеги. anton-todorov@mail.bg. Госпожа Стефка Дайнова пита за някаква една от книгите, но аз показах десетки книги. Така че, може би, след това ще трябва да ми обясните по-подробно, коя точно книга ви е впечатлила, както и други, които ми задават в реално време въпроси. Четвъртата част, темата е отровното жило на Сан-Стефанския договор. Всъщност това, което днес празнуваме, е един прелиминарен, предварителен договор, който представлява, кръстил съм го отровното жило, тъй като пропагандното жило на Сан-Стефанския договор е дълбоко забито в националното ни съзнание, в националната ни памет, силно я е травмирало и за една голяма или по-малка или по-голяма, не знам точно колко, част от българите, несбъднатия блян за Сан-Стефанска България е нещо, което ги обърква, лишава ги от здрав смисъл, за да погледнат на всички тези факти, които показах през първа, втора и трета част до сега. Руснаците са знаели, че Сан-Стефанска България не може да има. Две години преди войната, година и нещо и половина, има споразумение с Австро-Унгария, в което е записано едно към едно, че голяма славянска държава на Балканите няма как да се случи и те са го приели. За самата Руска империя, българската, възстановяването на българската държавност, доколкото са го мислили в тези категории, е било преходна стъпка към окупацията на България, безсрочна, макар че в Сан-Стефанския договор е записано две години, но ако внимателно прочетете клаузите, членовете на Сан-Стефанския договор, ще видите, че няма никакви гаранции, че след две години руснаците ще напуснат България. Не е имало заложени никакви такива възможности, инструменти за това нещо. Нещо повече, в клаузите на Сан-Стефанския договор, колеги, ако обичате, пуснете от 2.1 до 2.22 да вървят снимки от, и от самата руско-турска война, и от събитията в навечерието на подписването на Сан-Стефанския договор. Ето това са оригинални снимки от руски фотоархиви. Пуснете ги те една след друга. От 2.1 до 2.22. Да, ето да можем да онагледим основната тема, за която говоря. Та, Сан-Стефанския договор през тези две години на заложена руска окупация е съдържал в себе си и гаранция за Османската империя, че ще може да преминават всякакви нейни войски през България. Айде сега седнете, въоръжете се със здрав смисъл и си задайте въпрос. До вчера българите сме, тогавашните българи са живели под жестокото управление на Османската империя. Нека да не бъда разбиран криво. Това, че оборвам термина робство, не е имало такова нещо, не означава, че османското владичество, османското иго не е било изключително жестоко, тъкмо обратното. Но жестокостите са правени и от етноси, от групи, като черкези, като ногайци, които са, както казах в началото, доведени в България насилствено като бежанци от Руската империя на базата на споразумение с Османската, извършвайки етническо прочистване на българския елемент, българските земи, особено в Северо-Западна България, Северо-Източна и Юго-Източна България. Те са тези, които извършват престъпленията. Допускането на възможността през територията на възстановената българска държава да преминават османски войски съдържа в себе си изключително генериращ напрежение фактор и първото, което може да хрумне на българите, на нашите сънародници тогава, е да се потърси помощта на Руската империя, защото ние тогава, освен опълчението, нямаме никаква нито армия, нито войска.
Така че в този смисъл Сан-Стефанският договор съдържа в себе си много подводни камъни. Според един от добрите, много добрите, бих казал, познавачи на темата, академик Константин Косев, или професор, мисля, че беше, няма значение, който по принцип гравитира в леко русофилското направление на тълкуването на тези събития. Той във всички свои изследвания, последното буквално преди няколко седмици излезе с Стефан Дойнов за Сан-Стефанския договор, за руско-турската война, препоръчвам го на всеки, много качествено изследване. Там той казва, че Сан-Стефанския договор не е нищо друго, освен една фикция. Това казва той. Не го казва Сорос, не го казва, пак ще повторя, някой враг на България, казва го един от най-големите познавачи. Бог да го прости, Пламен Цветков, мой добър приятел през годините, професор от Нов български университет, беше, може би, най-добрия познавач, най-задълбочения, най-аргументирания. И голяма част от и моята аргументация се е родила и оформила благодарение на нееднократните ми разговори с него. Канил съм го дори на времето, когато бях парче лидер на СДС в Стара Загора, на кръгли маси и конференции по повод точно такива случаи, и си спомням изключително ценните, качествени разговори след така на маса с него. Бог да го прости. Наистина, човек, който направи много за познанието и за българската, познанието на нашата българска история. Трябва да кажем, че Сан-Стефанския договор наистина е фикция. Той представлява изключително добре смазана пропагандна система, пропаганден модел, чрез който и до ден днешен, а за годините веднага след руско-турската война да не говорим, създава в националното съзнание усещането за някаква прокоба, забележете, която е извършена от западните сили срещу България. Тук е място да кажем, че след Сан-Стефанския договор, детайлите няма да губя време и без друго ми е много малко времето, искам да кажа нещата, които са акценти и които опонират на русофилското тълкуване на нашата история, което е вредно. Тук само да отворя една скоба и да кажа, че това са условни понятия, русофобство, русофилство. Нас, които ни наричат русофоби, тези, които го казват, трябва да знаят, че буквалният превод е хора, които се страхуват от Русия. Ние страх от Русия нямаме. Ние всъщност прозираме на базата на научни методи, на стотици изследвания, документи и книги. Знаем, че Руската империя няма нито едно действие през годините. Няма нито един миг в своята история, в който да е била загрижена за интересите на България. Тъкмо обратното. И ако върна разговора към първата част, спомнете си как започнах. Ако турската война е някакъв апотеоз на особено топлото отношение на Руската империя към България, как да си обясним това, което е ставало от 1819-20 година, изселванията на стотици хиляди българи с къмшиците на казаците, етническото прочистване на български територии, постоянната неотслабваща политика на руски българомразци като граф Игнатиев, Горчаков и други, и руските императори, срещу българската екзархия, срещу църковно-освободителните ни борби. Как да си обясним това, че почти няма знаков представител на българската национална революция, национални герои, който да е казал добра дума за Русия? Аз искам да покажа една много ценна книга на Цочо Билярски, който върши чудеса с изданията, които прави. Ето тази книга, Руската убийствена политика за българите, прозренията на нашите народни воители от Раковски до митрополит Методий Кусев. Тази книга всеки може да си я купи, издание на Никола Григоров, който е един неповторим български патриот, за да видите какво казват Ботев, какво казва Раковски, какво казва Захари Стоянов, какво казва Стамболов, какво казва Димитър Петков, къде са тия рублофилите? Няма ги тук. Никой от тези национални герои не казва и една добра дума за Руската империя, защото са и яви по парата. Ето какво казва Ботев. Кой е той наглец, който сега ще излезе и да каже, бе, това не е вярно, или няма да се интересуваме от Ботев.
Комунистите едно време го правиха, бяха натикали в най-тъмните ъгли и голяма част от произведенията на Ботев и тези неиздавани непознати страници на Захари Стоянов, които ви показах и сега в нови времена са написани. Стамболов беше обявяван за какъв ли не. Ето какво казва в списание Знаме от 75-та година Христо Ботев. Кой ще възроптае срещу тези думи? Срещу Ботев ли възроптавате? Русия, тая мнима защитница на славянството, тя употребява още по-радикални средства, за да изтрие от лицето на земята българските колонии. Тя отне земите на колонистите, подложи ги със всичката своя неясна строгост и подлост под закона на общата повинност и когато ние пожелахме да оставим пепелищата на ногайските татари, които трудолюбивата българска ръка преобърна на рай и да се върнем в своето старо отечество, изпроводи няколко черни български души, за да ни отвърнат от това намерение. Черни български души. Ето това са рублофилите, това са рубладжиите, хора, които работят неустанно. Ботев го е казал, не го е казал Сорос, не го казва Антон Тодоров, макар че е напълно съгласен с това, което е казал Ботев. Искам един да ми напише имейл, да ми излезе с именцето си или по телевизия да каже, бе, как бе, Ботев, това са глупости, които е казал. Захари Стоянов, какво възроптавате срещу Захари Стоянов или възроптавате, може би, срещу Раковски? Ето, какво е написал Захари Стоянов в своя предговор към книгата на Георги Раковски. Искаме да видим ние, че между различните площади и улици на градовете, украсени с имена Московска, Александровска, Аксаковска, Паренсова, Гуркова, Славянска, Николаевска, Еневска и прочие, деблещука и нещо като 6 септември, Сливница, Драгоман, Батенберг и т.н. Лошо ли искаме? Лошо добро искаме си го у нас, дома, на бащиното си огнище. Написано е 1886 година от великана на националната ни революция Захари Стоянов. Той не казва, че руснаците са ни освободили. Той не лее елейни слова за топлите отношения на руската империя, която мачка и е поробила собствените си поданици. Той казва, че е срамота в български градове, площади и улици да носят само руски и то имена на разни Аксаков. Аксаков е човек, който е от най-яростните българомразци. Той казва, че всяко развитие на България е смърт за Русия. Ето една чудна книга от Николай Караиванов, издадена в Одеса преди няколко години, в която това, за което пише Георги Раковски, това, за което 75-та година във вестник Знаме пише Христо Ботев, тук е описано руският царизъм, който мачка български колонисти, преселници, който разрушава тяхната автономия. Ето, унищожаване на българския характер на Болградската гимназия от руските имперски власти. Написал го е Никола Караиванов по случай 150 годишнината от основаването на Болградската гимназия. Научно издание на базата на архиви. Човека си го е написал. Много ми се иска на другарите от небългарската соцпартия ето тази книжка, особено ценна. Димитър Благоев. Принос към историята на социализма в България. Издадена 1906 година. И ето какво казва Димитър Благоев. Култови неща, сега внимателно следете дори устните ми. Преди всичко една разпокъсана, следователно слаба България означаваше за руската дипломация още по-голямо привързване на масата от българския народ към Русия, още по-голямо подхранване на русофилството в България, на суеверието за освободителната мисия на руския царизъм на Балканския полуостров, особено спрямо българите. Така че тъй нареченото освобождение на Северна и Южна България не беше всъщност плод на освободителната мисия на руския царизъм, а плод на неговата завоевателна политика и на противодействието на другите европейски сили. Ако обаче руско-турската война и изключването на Сан-Стефанския договор, който честваме днес, закрепи в масата на българския народ суеверието за освободителната мисия на Русия, даже разделението на България на две части с различно положение, руската дипломация използва за закрепването на това суеверие. Русофилството, вярата в освободителната мисия, в кавички написано, на руската империя, представлява как?
най-грандиозното политическо суеверие. Ето тази книга препоръчвам на другарите социалисти от не БСП, не Българската социалистическа партия. Написана е от техния основоположник, починал 21-а година, ако не ме лъже, паметта, която рядко ме лъже. Берлинският договор. Берлинският договор наистина формално разпокъсва българското землище в онези рамки, които след дълга борба национална църковна постигаме чрез българската екзархия, чрез султански ферман от 1870 година. Пак да подчертая, няма по-голям враг на българската екзархия от руската империя, от знаковия българо-мразец, българофоб Николай Игнатиев. Та, да, Берлинският договор наистина не позволява България да се разгърне като държавност, като държавнотворна дейност върху цялата територия, която екзархията описва като българска, като българско религиозно и етническо землище, но на фона на онези проблеми, които Сан-Стефанския договор предварителния, за който руснаците са знаели, че няма как да се реализира, защото са се договорили първо с австро-унгарците, а след това посланик Шувалов в Лондон подписва май месец 78 година едно споразумение, с което просто изключват възможността да има Сан-Стефански към България. Тоест руснаците са участват в това. Отровният хор от пропагандистски сирени твърдят, че Берлинският договор е в цялата си, в целостта си вреден за България. Да, той има доста неприятни част от него черти за бъдещето на българска държавност, но трябва да признаем, че за пръв път в този документ се поставят ясни граници на руската окупация 9 месеца. И в него ясно е написано как и по какъв начин България на практика трябва да остане като самостоятелна държавност, защото тъй нареченото временно руско управление, тази окупация по Сан-Стефанския договор, практически щеше да стане безсрочна. Обясних вече защо, да не се връщам към детайли. 3 март 1918 година. Някой помни ли какво се е случило тогава? Подписване на Брест-Литовския мирен договор. Поздравяваме с топлите отношения руснаците, които ги бихме в Първата световна война и които капитулираха пред България на 3 март 1918 година. Поздравявам всички българи, които се чувстват българи и български патриоти с 3 март 1918 година подписването на Брест-Литовския мирен договор, в който руснаците бяха намачкани. Отделен е въпроса, че болшевишкия преврат и сифилистикът Ленин се съгласиха на този договор с ясната идея, че следва световна революция и както в тесен кръг Ленин споделя, да, ние сега даваме едни земи на Германия, но след това в вихъра на световната пролетарска революция не само ще си ги върнем, ще завладеем цяла Европа, даёш Париж, даёш Берлин, както се казва, а след това е цялото земно кълбо. Не им се получи, няма да им се получи, докато правят ядрени ракети, а пък не могат да направят едно нощче за бръснене. Едно време, 70-те, 80-те години, се говореше за съветите като горна волта с ядрени ракети. Днес горна волта няма, има Буркина Фасо, което е същата държава, така че днешна Русия изглежда като да е Буркина Фасо с ядрени ракети, да си ги носят на гръб ядрените ракети. Благодаря за това, че бяхме заедно. Бъдете патриоти, бъдете истински патриоти, не бъдете руски националисти. Който иска да е руски националист, да си отива на изток, северо-изток. България над всичко, както се казва. Българският патриотизъм представлява това, което днес ви показах. Стъпваме на Раковски, на Ботев, стъпваме на Захари Стоянов, стъпваме на Стамболов. Айде да видим тези, които говорят за топлите отношения на Руската империя и България, как ще скочат на националните ни великани. Хубава събота, повторението утре в неделя от 16 часа. За мен беше удоволствие.